Там негде в прастари времена станувал край брега на реката Дулосо народът на хоните. Древен бил корена му и идело името на хоните от знака Гун, що инските гадатели талмяли в пророчества. Предводител негов и водач бил тогава благородния Джилки Кан. Не криел той помислите и юртите си от братенеца си Тюрк, мъж и воен, властен и честолюбив. И в жаждата си за слава го Тюрк коварно връхлетял с кървава сеч. И преселили се на горната земя душите на хоните и свършило се до крак племето им. Заслонила с тялото си царския невръстен младенец, жената на Кана с сетни сили тласнала бакърено котле по реката, гдето положила детето пеленаче, и издъхнала тя с отворени очи. Видял той всичко Сур Елен. Котлето хванал с рога, понесъл се като стрела. Така от хайката спасил той младенеца, царски син. Препускал Сури Елен 40 дни и нощита, сред седморечието чак спасителен достигнал бряг. Малвяха старите колобри за волята на могъщия Алп, Барин Бори, що повелил Еленът да спаси младенеца, а сива вълчица да го приюти в пещерата Булгар на сияйната планина. И израснал левентът Батир сред своите братя, сивите вълци, и носил той името Газан, с което нарекли го степните народи. И като почиталите газелата с грациозния и бяг, я считалите за посестрима на благородния Елен, звали го навред и Авитохол, що значи син на кошутата майка. И като помнеха и славеха рода си, младите чиготи, утигури и котригури тичаха на бързите си айгари подир сиви кошути. А една нагази в Меотитското блато и пътя им даде към светилището Мадара, земята на конниците тракийци. От прастари времена тук бродеше върху Сур Елен шестокрилец всевластната жрица Бендида, що в звездни нощи се сторваше на вида самовила. И зенгии бяха гущери зелени, камшика й смок стреловити, а юздите люти змии. А речта Сурия
севземския език нахожда и значи тя светла, свята вода. А вълчето племе зачело бе багатура воен в братство и с почетно звание Бурджан, вълча душа, или пък Могул, син на вълците, а зад хребетите на Алтай та чак до Манджурия, като Чингис, подобен на вълка. И отличителен знак за родоначалието на българианския род станали вълчите шапки дуло. И най-тачените мъже, колобрите им, носили двойно дуло и дуло, козовели, с почет, обикновените поданици на Гун. И рога от Сурия Елен Спасител носили те в ритуалните си таинства, и кръвта му пиели, и багрили своите лица с червения цвят, със здраве и дълголетие.